Наситена на срещи от високо ниво и последната седмица днес руския президент Владимир Путин разговаря с турския си колега Реджеп Ердоган. Вчера беше срещата му с германския канцлер Ангела Меркел и поредният телефонен разговор с американския президент Доналд Тръмп. Това се случва в момент, в който Белия дом отчита първите 100 дни от управлението на новия си стопанин. Какво се променя всъщност? Студиото е Мартин Табаков, съветник на бившия външен министър. Добре дошли, господин Табаков. Добър вечер. Да ви честите на новия министър на външните работи. Може сега да имаме новина и да ми кажете, че пък вие ще сте в кабинета на Екатерина Захариева, която взима от днес този пост. Аз смятам, че дадох своя принос по отношение на външната политика на България, бидейки в екипа на Даниел Митов. Разбира се, използвам възможността да пожелая успех на новия външен министър. Тя има нелека задача. Знаеме, че международната ситуация и по-скоро и регионалната ситуация, ако говорим конкретно за България, е доста сложна, затова тя има нужда от подкрепа и се надявам самия министър да намери своето място в рамките на външно министерство и да опровергае, може би, една възможна интерпретация, че тя е попаднала там като резервен вариант на това, че не е министър на нещо друго. Затова наистина се надявам министър Захариева да... Колко тактичен бяхте и защо даже не си позволихте да бъдете малко по-груп. Има ли шанс да не бъде прият от дипломатите във външно? Вие ги познавате. Не. Знаете хората и апарата, който работи там? Не. Министър Захариева подценяват за това, че тя... Има подходящ профил. Мисля, че нещо още по-важно. Тя един път ще бъде прият от български дипломати, втори път ще бъде прият и от чуждестранните такива. И вече от нея зависи да се докаже в тази сфера. Трябва ли министър на външните работи да знае езици от вашия опит, който... Полезно е. А трябва ли? Задължително ли? Защото, например, една от критиките, които веднага бяха отправени към Захариева, че тя не знае езици. Чисто формално не е задължително. Външно министерство, разбира се, разполага с преводачи. При всяка една визита се предвижда потребността от преводач, ако не се владее съответния език, но английски е, как да кажа, повече от задължителен, тъй като 90% от случаите това е оперативния език, на който се говори. И ако се вкара и трети субект в разговора преводача, това отнема било техническо време, било се разширява се кръга на доверието на въпросната среща и така нататък. Но виждаме, че в България в крайна сметка пък не е чак толкова нетипично. Самия премиер не говори езици, така че може би това е някакъв търсен ефект все пак. На какво разчитате, последен въпрос по тази тема, на какво разчитате вие обаче, че ще бъде най-силното качество на Екатерина Захариева, тъй като тя, да, първоначално ще бъде доста атакувана за това, че попада на място, на което не е била никога? Ами, тя е най-първият случай, в който ние виждаме, че човек за първи път започва да се занимава с външна политика, без това да има такъв опит. И въпреки това имаме, поне според моята субективна гледна точка, доста успешни примери в такива ситуации, в която човек, който преди това не е имал външнополитически опит, след това успял да се утвърди като успешен външен министър. Няма да споменавам имена, за да не бъда прекалено тенденциозен в оценката си. Дайте на има, моля ви, помогнете. Николай Младенов, Даниел Митов. Николай Младенов, Даниел Митов, как? Те бяха обучавани, все пак имаха познания в чужбина, бяха учили, имаха доста натрупани. Говорим за коренно различни неща в тяхните предишни опит и на двамата не е бил като официален представител на държава, който и отговаряш за съответната външна политика. Бяха доста самостоятелни. Даже на момента се отличавах от официалната позиция на кабинета и си позволяваха и Митов, и Николай Младенов си позволяваха така да имат по-различна позиция от Борисов. Ще направи ли същото Захариева? Няма как да не съм по-съгласен с тази констатация и затова искам да пожелая на самата Екатерина Захариева също така да стъпи в този опит, който е на лице в външно министерство и да си позволява да защитава всичко това, което мисли, че е коректно и правилно за държавата, дори когато премиера не обязателно мисли в същата насока. Да видим обаче дали ще има силна администрация, силни дипломати, които там ще й помагат и ще я насочат по начина, по който се случи с Тръмп, между другото. В този контекст искам да ще ми се да видя, да разпозная и приноса на новия министър по отношение на някои неща, които останаха след мандата на Николай Младенов и на Даниел Митов, а именно той касае всички служители на държавна сигурност, които продължават да бъдат ключов фактор в дейността на външно министерство. И Николай Младенов и Даниел Митов предприеха съответните действия, за да освободят евентуално зависимостта на български дипломати от странични интереси и тъмно минало. Но това е битка, която се води, трябва да се води перманентно. Още повече законът за държавния служител защитава тези хора. И, т.е. необходимо е перманентно усилие и се надявам
новият министър също даде своя принос в тази насока. Господин Табаков навлиза в една сфера, в която можем още дълго да говорим по нея. Още повече в момента имаме вицепремиер, който е с принадлежност към бившите структури на държавна сигурност, господин Каракачанов. Така че винаги могат да ви кажат, че след като хората избират, гласуват за тези хора, те не трябва да бъдат държани далеч от властта. Не я отваряме. Край. Друг път специално ще ви поканя, за да говорим за това. В крайна сметка вече е проблем само на Захариева и на никой друг. Говорихме за администрацията и колко силни са дипломатите по места. Какво се случи с Доналд Тръмп? Успяха ли да го променят хората в Белия дом? Успяха ли да го превърнат в един от тях? Видяхме колко много се промени за 100 дни. Тази дума хората е особено ключова, ако трябва да направим дисекция, какво направи Доналд Тръмп за тези 100 дни. Вижте само екипа от хора, които той избра. Большинството от ръководителите на държавните департаменти вече са ясни и това са хора, които или имат силно социално-консервативен уклон, чисто политически, идеологически, или са хора, които идват предимно от частния сектор, а не от административния, т.е. хора от бизнеса, а не от администрацията. И най-вече това са хора, които пак отново погледнато през призмата на ценностите, на този път на икономическите ценности, предпочитат ниските данъци и малкото правителство. Всичко това, което изборих, всъщност е част от казионния стабишмент на републиканската партия. В този смисъл, да, може би трябва да говорим, че този бойкотен тип Доналд Тръмп, който води една изключително еретична кампания в рамките на републиканската партия и благодарение на което спечели в крайна сметка Белия дом, в крайна сметка кадрувайки, правяки своя екип, избирайки хората, на които трябва да разчита и хората, които ще ръководят неговите департаменти, избрах хора с, как да кажа, един път естаблишмента на партията, също този естаблишмент, който той през цялото време критикуваше, и втори път с хващания, които бяха много по-различни от неговите, които той изразяваше в предизборната си кампания. Доналд Тръмп от предизборната няма кампания вече е история. Няма националисти, няма протекционисти. А ние знаем, че това бяха две ключови теми, в които той, на които той залагаше в предизборната си кампания. Напротив, имаме глобално мислещи хора, имаме хора, които защитават свободния пазар. И от тук нататък какво се случва с всичките лозунги, които чухме от Доналд Тръмп за това, че трябва нафта, че трябва да бъде на САЩ просто да напусне Североатлантическото. В крайна сметка решиха, че трябва да я преподписват. Първо ще я предоговорят. Предоговорят и след това ще я преподписват. Да, на Трансатлантическото споразумение, слава Богу, не се мърда, но Доналд Тръмп, ако трябва да сме обективни, подписа една изпълнителна заповед, с която оттегля участието на САЩ от Транстихоокеанското. Кой промени Доналд Тръмп? Лобитата, бизнеса, големите пари, всички тези, които между другото големи пари бяха и зад него по време на кампанията. Това не мога да го отречем. Бизнесът беше зад него, беше и зад Хилари, разбира се, почти поравно поделен, но все пак повече при него. Кое го промени? Аз не мисля, че има физически субект, който е способен да оказва еднозначно влияние върху Доналд Тръмп и да го моделира. По-скоро смятам, че Доналд Тръмп разбра колко различно е да си кандидат за президент и да си президент. Защото ако му погледнем външната политика, ако му погледнем и вътрешната политика, ние ще видим, че президента Доналд Тръмп много бързо разбра сложната констелация от процеси и състояние, в които съществува САЩ и вътрешно политически, сложна мрежа от институции и външнополитически, международни договори, съюзи и така нататък. Не разбира ли всъщност, че за да оцелее във вътрешната политика самия той, трябва да бъде много силен във външната? И не беше ли хитър маньовър и доста добър пиар ход, въздушния удар над летището в Сирия, например, за да оцелее чисто политически вътре в собствената страна? Че той действително разбра, че външната политика може да му бъде добър ресурс за трупане на вътрешнополитически имидж. Още повече, че във вътрешната политика в рамките на тези първи 100 дни той преживя някои доста големи несполуки. Един път той обеща, че ще промени здравната реформа на САЩ, така нареченото Обамакер. В този момент проекта, който изготвиха републиканците, не успя да стигне дори до залата на камерата на представителите, защото нямаше да получи достатъчна подкрепа. Тоест имаме един ключов провал. Здравната реформа на Барак Обама все още е действаща. Това е страхотен удар за имиджа на Доналд Тръмп, чисто вътрешно политически, защото това бе президент, който бе избран най-вече поради вътрешно политически основания, а не външно политически основания. И в следващия момент основният мотив, отмяна на Обамакер,
не се случи. В следващия момент обаче какво виждаме? Едни изключително активни идейни САЩ във външната политика, било с тези 60 ракети Томахок, които бяха изстреляни по Ал-Шайрат в Сирия. Било чрез... И малко част от тях стигнаха до целта си, само да отбележим, да? Зависи от гледната точка. Някои би казали, че от 60-59 са стигнали. А други казват 23, например. Така, зависи какви източници четем. Да. Следващия момент беше пусната най-голямата конвенционална бомба, така наречената майка на всички бомби МОАП в източен Афганистан. След това виждаме какво случи в Южно-Китайското море и на Корейския полуостров. Натам пътува на самолетоносач, там кръжат бомбанировачи американски Б-1. Провеждат се особено участено военни учения съвместни между САЩ и Южна Корея. Япония активно се включва. Всичко това, за да може да се блокират експерименти, които Северна Корея прави с тези балистични ракети. А някой казва, че всичко това, за да може да се разграничи публично от Путин и Русия и сянката на влияние и на сила, която Руската федерация има над него, да отмине. Да видим обаче какво обяснява Доналд Тръмп вътре в собствената си държава, за това какво е направила за 100 дни. Само ще отбележим, че 1,5 милиона щатски долара е дала организацията му, която е ръководила предизборната кампания, за да популяризира дейността на Тръмп вътре в Съединените американски щати. Наталия Габарева сега подбра едни интересни моменти от видеоклипове рекламни на Доналд Тръмп. Donald Trump, sworn in as president 100 days ago. America has rarely seen such success. A respected Supreme Court justice confirmed. Companies investing in American jobs again. America becoming more energy independent. Regulations that kill American jobs eliminated. The biggest tax cut plan in history. You wouldn't know it from watching the news. America is winning, and President Trump is making America great again. I'm Donald Trump, and I approve this message. Да. Представям си, ако трябва да правим. Всъщност ние май правим горе-долу същото с лентичките и откриванията на различни учреждения. Той просто си прави човека видеоклипове, рекламни, с които да обяснява какво е свършил, нали? Има някакъв паралел. С едната разлика, че там законодателството е доста по-стрикно по отношение на този тип реклами, но иначе не трябва да ни впечатлява тази сума 1,5 милиона. За американски кампании това са джобни пари. Въобще няма нищо фрустриращо в размера на тази сума. Да, вероятно сте прави. Да. По-любопитното е, че става дума наистина за действащ президент, който не се намира в период на избори и въпреки това експлоатира подобен тип реклами. Но вижте, откакто Доналд Тръмп е президент, той се опитва да изгради алтернативна връзка с избирателите си. Той не използва CNN. Напротив, той използва социалните мрежи, все още обикаля страната и държи речи в големи пространства. Заобикаляйки мейнстрип медиите, последния път, когато Доналд Тръмп държа такава реч, един от основните врагове, които той за пореден път си актуализира, беше CNN. Наричайки ги фейк нюс и така нататък. Съответно, той има нужда от алтернативен вид комуникация, за да поддържа връзката с хората жива. Не може и да разчита примерно на CNN, които са най-голямата, все пак най-гледаната телевизия в... Не мисля, че не са най-гледаната, но като кабелен оператор са най-големия кабелен оператор и мисля, че чисто международния им канал. Не са най-гледаната телевизия. Предполагам, че Fox бяха. Сякаш научава. Аз бих се радвал да бяха Фокс, но ви не са. Но не съм, нали? Да. Не съм компетентна по техния телевизионен пазар, но мисля, че не бяха първата. Няма значение това, разбира се. Разговаря по телефона с нощи съвсем ненадейно. Тръмп с Путин, трети поред разговор по телефона, обсъдили с Сирия. Поне това става ясно от изявленията на Белия дом. Какво очаквате да се случи в Сирия, преди факта, че преговорите в Астана с участието на опозицията се подновяват? Какво да очакваме като стъпка? Всъщност опозицията отиде в Астана и малко преди започването на въпросната среща оттегли участието си, тъй като междувременно имаше извършени поредните бомбардировки от силите на САД. Но все пак отиде. Да, все пак отиде и не се задържа. От тук нататък едва ли можем да очакваме, че тази четвърта поред среща ще бъде особено резултатна с оглед на това, че и предишните три не бяха резултатни. Две теми са обсъдили на Владимир Путин и президентът Тръмп. Едната, както казахте, е Сирия. Там знаем, че двете държави са в коренно различните лагери. Президентът Тръмп
продължава да разчита на сирийските кюрди, нещо, на което разчитат и Владимир Путин. Знаеме за тяхната разлика по отношение на отношението спрямо Иран, по отношението на режима на самия Асад. И другата тема обаче, която всъщност обсъдили, е ситуацията в Северна Корея. В този разговор Владимир Путин е казал, че Русия също трябва да бъде гледана като потенциален инструмент за разрешаването на съществуващо напрежение в Северна Корея, по Корейския полуостров, между Северна Корея и Южна Корея. Което е факт, между другото, откъде е информацията ви, какво точно е казал руският президент? Питам ви, защото имаше две съобщения. Едното беше на края, разбира се, другото на Белия дом. И общо за трябваше да се напасва кой какво е казал на базата на двете официални съобщения. От интернационални телевизии, които и в момента може да видим на фона. Зад нас, да, виждат. Да. Добре, да се надяваме, че ще намерят някакво разбирателство за това, което се случва в Северна Корея, защото наистина е притеснително. Споменахте кюрдите, няма как да не ви попитам. И за Ердоган, който днес пък е на посещение в Сочи при Путин. Предполагам, че той не е щастлив от използването на кюрдите и от страна на Русия, и от страна на Съединените щати. Това трябва ли да ни притесни? Има две неща, с които отивайки в Сочи ще поиска турския президент от Владимир Путин. Първото е най-сетне да бъдат премахнати окончателно тези санкции, които Русия наложи на Турция след онзи инцидент с Су-24. Именно. Знаеме, че след като това се случи, Русия наложи санкции на турския експорт на зеленчуци и плодове. Турция, от своя страна, пък наложи мита на руския експорт спрямо Турция на зърнени култури, наобщо казано. Това е първата тема, тя е чисто икономическа и утилитарна, която най-вероятно двамата ще разгледат. Втората тема, разбира се, е Сирия и това, което ще поиска Ердоган от Владимир Путин, нещо, което той по принцип иска от американската страна, но на този етап не получава, е най-сетне на Турция да й бъде позволено да участва в операцията. Военни действия, да. Спрямо два конкретни града. Манбич, Северна Сирия, Ирак. Нещо, което на този етап американците не позволяват на Ердоган и той може би, използвайки това, че, както вече споменахме, Русия също се намира в доста добри оперативни отношения с кюрдите, ще се опита евентуално да измоли от руския президент. Ще се случи ли това обаче? Ще влезе ли с военна сила Турция активно като участник в този сирийски проблем? С какво може Путин да убеди Тръмп, че трябва Турция да се намеси? Примерно, че повече от ясно всички знаем, че тези териториални претенции и от страна на кюрдите, и от страна на Турция за тази демилитаризирана зона не са добре приятели. Турция всъщност вече го направи. Тя влезе било с конвенционална армия, било с спецчасти и с помощта на своя прокси на място в Северна Сирия. Това е така наречената операция «Щитът на Ефрат». Само че какво се случи при нея? Турските сили и съответното турско прокси стигнаха до един сирийски град Албаб, следствие на което се оказаха, че са заобиколени на запад от позиции на смесени позиции на руснаци и кюрди, на изток смесени позиции на кюрди и американци. В случая руснаците и американци служат като щит на кюрдите и не позволявайки по този начин турската армия да разшири полезрението си и да тръгне било на изток, било на запад. Точно така. За това ви питам, кое може да промени тази ситуация обаче и Турция да бъде равноправен партньор? Парадоксалното е, че стратегическия съюзник на САЩ в Близки изток, Турция, се опитва да извоюва, да си спечели някакви отстъпки от Русия, а не от САЩ. Нали? Това е доста парадоксално. В следващия момент имаме същата турска амбиция по отношение на Северен Ирак, където знаем операцията за освобождаването на Мусул. Не е завършена, но е доста напреднала. Там също турската държава искаше активно да участва и там също бе спряна, най-вече поради американски натиск. Трудно обаче може да бъде използвана картата Владимир Путин в случая с Северния Ирак. Още повече там имаме и силно персийско влияние, което също е антагонистично настроено спрямо турско участие. Целта на Ердоган каква е в този район? Да не позволи създаването на независим Кюрдистан. Това е на първо място, като за тази цел бе използван и претекстът, че той има нужда да влезе с
армия, за да се бие включително срещу Ислямска държава, но истинската и първата и основната причина за тази активна и военна инициатива на Ердоган бяха... Ще се случи ли обаче, да? Да, бяха невъзможността на кюрдите да се свържат в Северна Сирия. Точно Сирия. И да цепат и части от Турция, това, което е така стари планове, стари обещания, които са правени по отношение на кюрдите. Много кратка прогноза, за да минем и на една следваща тема. Смятате ли, че това ще се случи обаче, че ще има изобщо независим Кюрдистан? Знам, че много рано и че така се говори от години на тая тема, но на този етап как ви изглеждат нещата? Изглежда ми много трудно, тъй като това е едно от малкото неща, които може да направи едни държави, които са абсолютни конкуренти в момента. Говоря за Турция, Иран, Ирак и Сирия. Това е едно независим Кюрдистан, нещо, което изведнъж може да обедини тези държави и да им намери обща кауза на всичките тези държави. Затова ми се струва трудно вероятно. Това е един път. Втори път, ние трябва да разглеждаме случая и от българската гледна точка. Какво ще се случи, ако Република Турция бъде по някакъв начин ревизирана териториално? Да, факт. Затова ви питам на този етап как изглеждат нещата. Ако има някакво развитие, ще гадаем какво се случи. Трудно вероятно, тъй като действително има кюрди в 4 държави и всяка една от тези държави не е заинтересована да предоставя част от територията си за друга независима държава. Добре, Ангела Меркел вчера беше на среща с Путин. Интересното е, ви връщам към това, с което започнахме, че са си говорили поне по информациите, които аз прочетах, вие може да сте прочели някакви по-различни, знаем в какво време живеем, че са говорили за начина на провеждане на избори и за участието на Русия, обвиненията към нея, че се намесва в изборния процес в Съединените щати, виждаме във Франция, в неделя е втория тур, но за първия имаше доста обвинения. Ангела Меркел е казала, че не вярва, че Русия ще се включи активно в техните избори, но дори и да се включи, тя ще го преодолее по някакъв начин. От друга гледна точка обаче, Путин се оплака от чужда намеса в политиката. Коментирайте това. Предстоят избори и в Германия, и в Русия. Въобще актуализирането на тази тема за чуждото вмешателство на избори, било руско потенциално в немските избори или някакво друго в Русия, означава само едно нещо, че истинският повод за срещата, а именно ситуацията в Украина, няма развитие по нея. Чухме чудесно какво каза Меркел, че въпреки съществуващите различия, ние трябва да продължим да си говорим. И аз познавам чудесно тези формулировки от дипломацията, които обикновено се използват тогава, когато няма абсолютно никакъв напредък. Тоест, какво разбираме ние по отношение на минските споразумения, по отношение на ситуацията в Източна Украина, Русия и Германия не са стигнали особен консенсус. А да кажем само, че в момента на Меркел и е важно преди изборите да има някакъв голям напредък, особено по отношение на Украина, на кауза, зад която тя застана и наложи тези санкции. Направихте много точно, много добро уточнение. Няма напредък по случая Украина и затова си говорят за намеса в избори. И за правата на хомосексуалистите в Чечня. А това беше много симпатично. Между другото, не можех да разбера защо Меркел моли Путин да се намеси на страната на хомосексуалистите. Защото в самото немско общество тази тема беше повдигната и тя един вид беше довеждане. Това е провокация. Знаем отношението на Русия към хомосексуалистите, но да моли за помощ Путин да се намеси. В крайна сметка всякакви теми се вадат, когато по истинската тема, реално погледнато, няма никакво развитие. Много ви благодаря. Дадахте страхотни разяснения за това какви са били основните причини за тези срещи. Тези теми избрахме за вас за днес. До утре точно в 19:30. Останете със Спорт в обектива.